Здравейте и добре дошли в модул 5. Климатичен риск, сценарий и стрес тестване на портфолио. В предишните модули разгледахме ESG принципите, устойчиво инвестиране, ангажирането на заинтересованите страни, дизайна на портфолио и инвестирането с въздействие. В този модул се фокусираме върху едно от най-важните предизвикателства, пред които са изправени съвременните финансови пазари – климатичния риск. Изменението на климата оказва все по-голямо въздействие върху инвестиционните решения, корпоративните стратегии, регулациите и финансовата стабилност. Следователно, инвеститорите трябва да разбират как свързаните с климата развития могат да повлияят на представянето на портфолиото и създаването на дългосрочна стойност. В този модул ще разгледаме как климатичните рискове се идентифицират, измерват, моделират и включват в взимането на инвестиционни решения. Ще разгледаме също как сценарийният анализ и стрес тестването помагат на инвеститорите да се подготвят за несигурни бъдещи резултати и да изградят по-устойчиви портфолиа. Този модул е организиран в 8 взаимосвързани единици, които ви водят през практическото приложение на принципите на устойчивото инвестиране. Започваме с изследване на основите на устойчивото инвестиране и интеграцията на ESG фактори. След това разглеждаме как ESG съображенията могат да бъдат включени в процесите на изграждане и оптимизиране на портфолио. След това модулът се фокусира върху активната собственост и управление, като подчертава как инвеститорите могат да повлияят на корпоративното поведение чрез ангажираност и гласуване. Разглеждаме също ESG данни, рейтинги и процеси на due diligence, което ни помага да разберем как стойността, така и ограниченията на ESG информацията. В следващите части разглеждаме дизайна на портфолиото с въздействие и научаваме как инвеститорите могат да се стремят към измерими резултати за устойчивост, наред с финансовата възвръщаемост. След това се фокусираме върху климатичния риск, сценарийния анализ и стрес тестването на портфолиото, които стават все по-важни инструменти за съвременното управление на инвестициите. Накрая модулът завърша с уводен семинар, където всички основни концепции са комбинирани в практическо упражнение по ESG и дизайн на портфолио с въздействие. Заедно с тези 8 единици или модула предоставят цялостно въведение в устойчивото управление на портфолиото и отговорното инвестиране. Изменението на климата вече не се разглежда единствено като екологичен проблем. Все по-често се признава за финансов риск, който може да повлияе на оценките на компаниите, рентабилността, условията на финансиране и инвестиционните резултати. Физически климатични събития, като наводнения, суши, бури и горещи вълни, могат да нарушат дейността на веригите на доставки. Същевременно, преходът към нисковъглеродна икономика създава нови възможности и предизвикателства за бизнеса и инвеститорите. Регулаторните промени, механизмите за ценообразуване на въглеродните емисии, технологичните иновации и променящите се потребителски предпочитания трансформират индустриите по целия свят. В резултат на това, инвеститорите се нуждаят от инструменти, които да им помогнат да разберат как тези развития могат да повлияят на предоставянето на портфолиото при различните бъдещи условия. В този модул ще разгледаме няколко важни въпроса. Как изменението на климата създава финансови рискове за инвеститорите, каква е разликата между преходния риск и физическия риск, как сценарийният анализ може да помогне на инвеститорите да се подготвят за несигурно бъдеще, как стрес тестовете могат да разкрият уязвимостите на портфолиото, каква роля играят въглеродните показатели при вземането на инвестиционни решения и как инвеститорите могат да изградят по-устойчиви портфолиа в един бързо променящ се свят. Тези въпроси стават все по-важни, тъй като климатичните съображения навлизат в основния поток на финансовия анализ и управлението на риска. Този модул ще ви помогне да развиете няколко практически и аналитични компетенции. Ще научите как да идентифицирате и оценявате рисковете, свързани с климата в различните сектори и класове активи. Ще придобиете опит в интерпретирането на климатичните сценарии и ще разберете как те влияят върху финансови променливи, като приходи, разходи, рентабилност и оценки.
Ще развиете умения за стрес тестове на портфолиото и анализ на въглеродната експозиция. Модулът ще засили и способността ви да оценявате докладите за климата и рамките за отчитане, като например TCFD. И накрая ще научите как да оценявате устойчивостта на портфолиото и да интегрирате климатичните доклади в вземането на инвестиционни решения. Тези компетенции стават все по-ценни за професионалистите, работещи в финанси, банково дело, управлението на риска, устойчивостта и инвестиционният анализ. В заключение на този преглед бих искал да ви оставя с една важна идея. Климатичният риск все повече се превръща в инвестиционен риск. Разбирането как изменението на климата може да повлияе на компании, индустрии и финансови пазари вече съществува и е съществена част от съвременния инвестиционен анализ. Анализът на сценарии, стрес-тестовете и оценката на климатичния риск помагат на инвеститорите да преминат отвъд краткосрочното мислене и да се подготвят за дългосрочна несигурност. Целта не е да се предскаже бъдещето перфектно, по-скоро е да се изградят портфейли, които са устойчиви, адаптивни и по-добре подготвени за редица възможни резултати. Благодарим ви, че се присъединихте към това учебно пътешествие.